Врачанска митрополия е подготвила редица инициативи по повод един от големите християнски празници, Въведение Богородично, който православната църква отбелязва на 21 ноември. Това е денят, в който 3-годишната Дева Мария е заведена от своите родители, светите Йоаким и Анна, в Йерусалимския храм и е посветена на Бога, както били обещали още преди раждането й. Двамата дълги години нямали чедо и дали обет, ако Бог им даде детенце, да му го посветят. Преданието разказва, че когато стигнали пред църквата, малката Мария сама изкачила всичките 15 стъпала. Там ги посрещнал първосвещеникът, който въвел момичето в най-святото място на храма, наричано Светая Светих. В него до този момент влизал само първосвещеникът и то веднъж в годината. Този акт ясно говори за бъдещата важна мисия, която е била отредена на Света Дева Мария. По повод въведение Богородично, от 9 часа в храм Свето Възнесение ще започне тържествена света литургия, оглавена от врачанския митрополит Григорий в съслужение със свещеници от града. От 15 часа в ритуалната зала във Враца ще започне дискусия по повод Деня на християнското семейство. В срещата разговор ще вземат участие врачанският митрополит Григорий и свещеник Димитър Митов. Те ще говорят за тайнството на църковния брак и за християнското семейство. На срещата ще присъстват многодетни семейства и двойки с дългогодишен брак, млади хора от града, както и преподаватели и студенти от врачанския филиал на Великотърновския университет, представители на местната власт и регионална библиотека Христо Ботев. Празничният ден ще завърши с концерт, църковна музика, като инициативата е на врачанската митрополия и община Враца. Приветствие ще поднесе врачанският митрополит Григорий. Началото на концерта е 17 часа и 30 минути в младежкия дом.